Казвам се Уесли Гибсън. Търсене Уесли Гибсън, няма резултати. Баща ми заминал, когато съм бил на седмица. Чудя се дали когато ме е погледнал в очите, не е видял най-незначителния задник на 21 век. Никой не напуска братството, Крос. Имам нова визия за братството. Внимавай. Не можеш да унищожиш толкова старо общество. Познавах баща ти. Баща ми е заминал много отдавна. Умря вчера на покрива на Метрополитън. Съжалявам. Алкохолът се намира там и... Беше изключителен убиец. А убиецът му е зад теб. Боже мой! Боже мой! Какво стана? Мамка му! Мамка му! Мамка му! Пази се! Млъкни! Пази се! Боже мой! Съжалявам! Съжалявам! Това е страхотно! Нали? Прикритие ли е? За какво? Не знам. За убийства? Може да мислиш, че е прикритие, но ще ти кажа, че е текстилна фабрика. Джордж, помогни на Питър. Защо дойде тук? Ти ме доведе, забрави ли? Защо го направи? Аз... Нали за това ме обучихте? Там ще си сам. Иначе няма да се появи. Не е глупав. Вижте, член на братството е мъртъв заради мен. Не, седнете! Никой няма да пострада! Седнете! Седнете веднага!
Това не съм аз. Просто шибана примамка. По дяволите. Аз поемам контрола. От Слоун, от братството, от Джанис, от докладите, от ергономични клавиатури, от неверни гаджета и изкапани приятели. Този, който си връща контрола над живота. Какво правихте напоследък?